Бойко Атанасов се казва, следовател съм следствен отдел на Софийска градска прокуратура. Втори сектор. Начинът на разпределение на делата в следствения отдел на Софийска градска прокуратура става по съмнителен за закона начин. Това е една малка мръсна истина, която съществува към днешния момент в прокуратурата. Има дела срещу министри, министър-председател, може да има и него. Какъв е вашия повод да жалите начина, по който се разпределят делата в прокуратурата? Начинът на разпределение на делата в следствения отдел на Софийска градска прокуратура става по съмнителен за закона начин, с който са нарушени правата, правомощията на всички работещи следователи. Създадени са 3 сектора. Един сектор от 6-7 следователи, които са нещо като шпиц команда, на които се дават всичките дела, които са свързани с политическа и икономическа корупция, престъпления, извършени от служители на МВР, членове на Министерски съвет, депутати. Аз съм във втори сектор. Там единствено има дадени като правомощия за разследване дела по член 212, алинея 5. И трети сектор, който е предимно изграден и от най-много следователи, около 40, които разследват следствени поръчки. Това са делегации от страната, когато някой следовател не може да разпита свидетел от София, който е болен или възрастен. Обикновено те разпитват в единични случаи. Делата, които им се дават за разследване, там са не повече от 2 до 3 на година. А това, че е създадена тази шпиц команда от 5-6 следователи, които да разследват всичките дела, които са за възлагане на целия следствен отдел, означава едно. Нарушени са и техните права. Те са претрупани с работа. Те не знаят какво работят вече. Личи по вида им, по медицинските, които представят непрекъснато, по ефективността им. Те няма такава. Това е така наречения отдел, създаден от Петю Еврото. Той работеше заедно с неговия брат, по това време командирован, доколкото ми известно, сега е титуляр в Софийска градска прокуратура и си работят заедно. Приятелката му, която също е следовател в този сектор, първи сектор, Антонова, Оля Петрова Антонова, тя, доколкото ми беше известно, като адвокат 2004 година, 23 декември, в кабинета на тогавашния заместник директор Надежда Колева, заедно с Петю Еврото, Велков Петров, ми извършиха проверка. По това време тя беше адвокат. Но въпреки това беше доведена в кабинета на Надежда Колева, тогава заместник директор, с екип от други заместник директори и ми ровиха по делата. Тогава трябваше да бъда уволнен. В качеството си на адвокат тя е проверявала следовател. В качеството си на адвокат тя е присъствала и е подпомагала човека, който е близък бил по това време. Петю Велков Петров, да. Какво можем да кажем за делата, които разследва така наречения първи отдел? Всичките дела, които попадат в ресурса за разследване на следствения отдел, попадат само между тези 5-6 човека. А какво попада там? Обикновено тези дела, които се образуват, са срещу неизвестен извършител. Има дела срещу министри, неизвестни извършители, министри, министър-председател, може да има и него, по времето му, докато е бил кмет, може би. Това са тайни, които се използват, когато наближи момента да се случат важните събития около съдебната реформа. В този момент се възобновяват тези дела и се започва да се работи. Когато адресатите, неизвестните извършители, в кавички, разберат, че бидат разследвани, променят политическите си възгледи, за да не се случи съдебната реформа, делата бъдат спирани. Това е една малка мръсна истина, която съществува към днешния момент в прокуратурата. То не е само в следствения отдел, който е и в този сектор, а то е в прокуратурата. Както на всички е известно, прокуратурата е иерархична структура и тя се ръководи от главния прокурор. Всичките тези дела пряко се отчитат само и единствено на него. Защо? Защото не трябва да се решават делата съгласно вътрешното убеждение, а съгласно заповедите и инструкциите, които се дават по глава 6 Закона за съдебната власт. Това е най-важното. В противен случай всичките тия хора, които работят по тези дела, а това са преимуществено прокурорите, са командировани от районна прокуратура, те ги чака връщане в районна прокуратура и намаление на заплатата. Дисциплинарно производство, което вече е нещо обичайно в структурата. И
Затрупване с доклад от преписки за изплатяване. Говоря за дела от по няколко стотин тома, които трябва да се решат мигновенно, а времето не позволява. Извинявам се, ако съм малко по-обстоятелствен, но това са важни неща, които са свързани с работата на структурата. Начинът на разпределение на делата в следствения отдел на Софийска градска прокуратура става по съмнителен за закона начин. Това е една малка мръсна истина, която съществува към днешния момент в прокуратурата. Има дела срещу министри, министър-председател, може да има и него. Всичките тези дела пряко се отчитат само и единствено на него, главния прокурор. Има ли специфика на следователите, които към днешна дата работят в така наречения първи отдел? От идването на Петьо Велков Петров за ръководител на следствения отдел до момента, в който той беше такъв, тази селекция претърпя много сериозно движение. Бяха проверявани почти всички следователи, кой става, кой е податлив на влияние. Хора, на които може да им се нарежда, от който може да му се вземе делото да престои известно време в кабинета на ръководителя на следствения отдел или на ръководителя на сектора, както е сега, и след това да му се върне. Това по НПК го няма. Имаме прокурори, имаме разследващ. Ръководители на сектори, които не са снабдени с процесуален инструментариум, да взимат делата и да ги връщат, да дават указания как да се разследва. Това е грубо нарушение на закона, което се толерира от ръководството на прокуратурата. Това е господин Цацаров в момента. Защо жалите разделението на сектори в столичното следствие? Защото е незаконно. Всеки акт, който се извършва от разследващите, когато е нарушен принципа за случайното разпределение на делата, утре в съда може всичко да падне. И цялата тая сламена колиба, която се гради на някакви измислени правила, които не са законови, а всъщност и се нарушават в порядъка след като са дадено едно дело в нарушение на закона по новите заповеди, след това пак се нарушават заповедите и се дава по някакви неписани и измислени правила и една каша, един хаос. Добре организиран, стратегически погледнато от тези, които го консумират, за да може да ги ползва това нещо.